Аз съм Волта БГ 999 и днес ще правим реакция на песента на Коби, Дани Студио, с моя гост Айша Worldfish. Може да отидете да се обърнете и за мене, и за него. Нека почваме. Хора, надявам се, като качим това видео, да ви хареса и да се абонирате и за моя канал, и за канала на Марито. И да, викам да започваме. Айде. Добре, почва добре. Някаква тиха музичка. Само един момент. Добре, за сега харесва ми, че имам субтитри, но песен към момента започва така добре. Нали, луната и се представи рязко. Това ми хареса. Дой, нека да продължим. Добре, до сега много ми харесва. Успя така да ме отдъхни, че Дани Студио не си заслужават. Че Анди Студио не заслужават абонанти. Да, някак си успя ма накара вече да не харесвам толкова Анди Студио. Не, че съм ги харесал преди ден, но... Анди Студио, нали, помниш ли там, като Дани показа хляб на Анди. Да, и то може би той главно го направи, защото, нали, Анди Студио, или как той ги нарича Дани Студио, му страйкнаха канала. Да, Дани Студио са не са Анди. Да, канала е на Дани. Нека да продължаваме. Ай, Марто. Да. Ако Дани Студио видят сега това клипче, което ще го качем, да не ни страйкват и нашия канал. Да се надяваме, че няма. Иначе за сега песента ми харесва. Ако искате да правя още такива реакции, може да размажете лайк бутона и да ме последвате, както и мен, както и Айша Worldfish. Така, нека да продължаваме. Между другото, извинете, че пак прекъсвам, имам и TikTok канал, който се казва MartoBG9. Може да влизате и там да ме последвате, там също ще качвам и да, нека продължаваме. Много хубаво качество. Така, половината неща, които каза Коби, са вярни, да кажем. И това тук точно където съм спял, много ми харесва този детайл. Тази луна. Много ми харесва детайла, как е сложил тук луната. И как изведнъж ги пали тези факли, харесваме. Харесвам. Добре, това беше. Ето, да се обидите, няма
Добре, на мен ми хареса. Лично мен ми Марто, хареса колко клипчето. даваш от 1 до 10 на песента на Кобе? Ами на песента ти давам 8 от 10, не съм ми хареса. Вижте коментарите. Превод на български. Вече 24-та и аз все още я слушам. Уникална песен. Да, наистина и аз мисля, Аз че е лично уникална. И да. Аз лично бих и дал 10 от 10, защото реално е факт. Тя е направена за 5 дена. Коби си го беше казал в едно от видеята. Да, като цяло Че е направена. и на мен ми харесва песента. И да, хора, може да ходите да се абонирате в долу да се абонирате. Абе, да се абонирате за моя канал, за канала на iShow World Fish и да лайкнете видеята, да ги изгледате и да очаквате още много видеа. От мен е А чао! от нас, чао!